Така, продължаваме с следващата тема от програмата. Тема номер 4 – основни индекси за политическите процеси. А както ви казах преди почивката, тук думата индекс се използва в друг смисъл. По-скоро тук е измерител или метрика или нещо от този тип трябва да е. Но пак казвам, част от тези метрики, те са си наречени индекси. Даже са наречени с имената на хората, които са ги измислили, и по тази причина съм оставил тук, съм запазил думата индекс. Сега, тук има няколко основни метрики, които ще разгледаме. Разбира се, те са сравнително малко на брой, но тъй като ще ги изчисляваме на база на реални данни, т.е. не просто да говорим за теория, ами вече ще преминем към търсене на данни и изчисляването им. Затова ще отнеме малко повече време. И така, аз съм ги направил като един файл, който като приключим днес, ще ви го изпратя. И, в смисъл, ще го кача в Moodle и него, както вече качих другите неща в Moodle. А най-напред започваме с нещо, наречено индекс за доверие. Аз в скоби съм сложил одобрение, защото на английски approval. Approval, което би се превело като доверие, не като по-скоро би се превело като одобрение, не като доверие. И защото в практиката на нашите социологически агенции, както ще видим след малко данните, обикновено така се задава. Одобрение, не одобрение, и не мога да преценя. Всъщност този индекс за доверие или индекс за одобрение се изчислява много лесно, но зависи от това с колко категории е въпроса, т.е. с колко категории на отговора е зададен въпроса. Ако е зададен с три категории – одобрявам, не одобрявам и не мога да преценя, всъщност това, което се случва, че категорията не мога да преценя се изключва и остават само двете крайни категории. Категорията одобрявам и категорията не одобрявам. Оригиналният вид на формулата е броя на тези, които одобряват, минус броя на тези, които не одобряват, разделен на общия брой. Но виждате, че ако извършим почленно деление в тази формула, ние всъщност ще получим дела на тези, които одобряват, минус дела на тези, които не одобряват, тъй като знаменатели един и същи. И също така най-често като готови данни, данни от различни социологически проучвания, ние получаваме тези данни директно в проценти, т.е. тези относителни дялове всъщност са умножени по 100. И това, което е написано тук, че индексът е от минус 1 до плюс 1, всъщност той става от минус 100 до плюс 100, когато е изразен в проценти. Сега, малко по-сложно се изчислява този индекс, когато съответно въпроса за одобрението е зададен в 5 категории. Нали, имаме категорично одобрявам, одобрявам, не знам или без мнение или колебая се, не одобрявам и категорично не одобрявам. А в този случай отново това, което е общото между първи и втория случай, че в двата случая средната категория, тези, които не могат да преценят, те се изключват и се смята само въз основа на крайните категории. Но тъй като тук имаме едни крайни категории, които са съвсем крайни, нали, категорично одобрявам и категорично не одобрявам, но има едни междинни категории, които са просто одобрявам и просто не одобрявам, тези, които са крайните, се взимат едно към едно, а съответно тези, които са междинните категории, те се взимат само на половина, на 50%. И изначалният вид на формулата е този, при който одобрението се смята като броя на тези, които категорично одобряват, плюс половината от тези, които просто одобряват. А неодобрението се смята като броя на тези, които не одобряват, плюс половината на тези, които просто не одобряват. И съответно тази формула може да се разгъне веднъж, като се направи почленно деление, т.е. да се видят като проценти, като относителни дялове или като проценти. А втори път може да се направи известно групиране и се вижда, че тук имаме разликата в дяловете, респективно в процентите между категоричното одобрение и категоричното неодобрение. Но към това се прибавя и половината от разликата между простото одобрение и простото неодобрение.
Но тъй като в повечето случаи в практиката въпросът се задава само в три категории и ние тези примери, които ще разгледаме, ще бъдат с три категории, но най-напред сложил съм тук един линк, който е към United States Presidential Approval Rating. Не можах да намеря линк с формулата. Нали, тази формула не можах да я намеря в интернет. Но ето тук намерих една табличка, в която реално се вижда, че това е направено. Най-скорошните изследвания за президента Доналд Тръмп. Виждате различни агенции или различни социологически фирми са го правили това изследване. Но виждате, имаме approval, т.е. одобрение, disapproval, т.е. неодобрение, unsure, т.е. не мога да преценя. И ето го това, което говорихме. Нетната разлика. 42 минус 53 е минус 11. Съответно 44 минус 54 е минус 10. Т.е. те, които са unsure, са махнати, а взимаме разликата на процента на одобрението и процента на неодобрението. И съответно този индекс вече е изразен в проценти, а не в коефициенти. Така че... За какво точно използвахме нетната разлика? Какво казвате? Нетната разлика, за какво точно я използваме? Как я... Ами значи тази нетна разлика е този индекс на одобрение и то ни показва сумарния резултат. Тоест, след като от минус 1 до плюс 1, това означава, че ако е минус, неодобрението надхвърля одобрението. Да. Ако е плюс, обратното, одобрението надхвърля неодобрението. Сега, крайните ситуации кога се получават? Ако нито един не го одобрява, т.е. ако има 0 одобрение, няма такива, които се колебаят, не могат да преценят и всички не одобряват, тогава ще бъде минус единица. Това ще бъде абсолютно крайната ситуация на неодобрение. А съответно, обратната крайна ситуация на плюс единица ще бъде кога всички 100% одобряват. Няма такива, които не одобряват и няма такива, които се колебаят и не могат да преценят. Така че всъщност това число ни показва някаква степен на одобрение и неодобрение, изразено в скала от минус 1 до плюс 1 или от минус 100 до плюс 100. Така че в случая минус 11 показва, че преобладава неодобрението, но е близко до нулата. Нали? Минус 11 е по-близко до 0, отколкото до минус 100. Така че преобладава неодобрението, но е горе-долу в средата. Тоест имаме горе-долу сходни проценти на одобрение и неодобрение. Сега, това го имаме наготово. Сега просто искам, аз за това запазих тук този файл, не го затворих. Казах ви, че ще използваме данните на тези нашите социологически агенции, за да изчисляваме някои от индексите. Така че аз в момента ще ги отворя и трите. Ще отворя и на Alpha Research. Ще отворя и на Gallup International България и ще отворя на изследователски център Trend, защото и трите агенции правят такива изследвания. И ето сега имаме тук социалните изследвания на Alpha Research, обществени нагласи, това е преговорите на Македония, това не, протестите не. Ето, примерно, от май 2020 отражение на първи етап от кризата с коронавируса върху политическата картина в страната. И обикновено този тип изследвания, те започват, ето, динамика в общественото доверие. Значи, нали, тук индекса беше изначално индекс на доверие, но ви казах, че освен доверие може да бъде и одобрение. Така че това, което виждаме в резултатите на Alpha Research, са съответно президент, премиер, плюс и минус. Тоест, средната позиция няма. Виждате, през май 2020 президента има 40% одобрение, 25% неодобрение, общо са 65%, т.е. има едни 35%, които са нито-нито. Обаче, в случая индекса би се получил като разлика от двете. 40 минус 25 плюс 15%. Съответно при премиера Борисов 40 плюс 31 дава 71, т.е. има едни 29%, които са
не могат да преценят или колебаещи се, и индекса при него се получава 40 минус 31, се получава 9. Така че виждате, тук безсъзнателно да го търсим, самия пример е такъв, че ни показва смисъл от този коефициент, нали? Че той интегрира в себе си и двете. Виждате, че ако гледаме само плюса, само процента на одобрение, ще видим, че двамата са еднакви. Нали? Радев има 40 и Борисов има 40. Но когато отчетем, че имате някакъв процент неодобрени, когато вземем нетния резултат, вече се вижда, че при Радев нещата стоят по-добре, отколкото при Борисов, защото при него всъщност имаме по-голяма разлика. Нали, тези, които одобряват, имаме по-малък процент. Да, с 15%, са 15% пункти. Тези, които одобряват, са с 15% пункта повече от тези, които не одобряват. А при Борисов, тези, които одобряват, са с 9% пункта повече от тези, които не одобряват. Така че в случая общия индекс на доверие или на одобрение към двамата е по-висок при Радев, отколкото при Борисов. Но може да видите, примерно, че през декември 2019 година, съответно 6 месеца по-рано, или 5 месеца, 6 месеца по-рано, имаме при Радев още по-голяма стойност. 48 минус 15 е съответно 33 е нетния ефект, докато при Борисов е бил отрицателен. Тези, които го одобряват, са били по-малко от тези, които не го одобряват. Сега, и обикновено има такива картинки, сега тук на Alpha Research това изследване може и да не го намерим, но имаше такива картинки, които са за различни институции. Примерно парламент, министерски съвет, полиция, армия, съд, църква и така нататък. Така че може да погледнем съответно и в другите агенции какво имаме. Ето актуален сондаж във връзка с коронавируса. Той е съвсем актуален от 16 ноември. Да видим тук дали има одобрение, неодобрение. Тук специално в това изследване на Галъп няма, но принципно и те дават, такъв тип, такъв тип данни. Така че можем да върнем назад и да потърсим нещо. Не е задължително непременно, така като самоцел. Но ето основни политически институции през 2019 година. И тук обикновено имаме ето доверие в парламента. Съответно, да, не знам. Махаме 10%, не знам. И от 23 вадим 67 и получаваме минус 44. Тоест имаме ниско доверие. Правителството 29 минус 62. Отново имаме отрицателен резултат. Но президента 56 минус 30 имаме положителен резултат и така нататък. Ето за тези графики говорих. Значи имате ли доверие на парламента? Имаме да и не. И фактически този индекс, който получаваме, е разликата между двете. Тоест, разстоянието между двете, само че знак, тъй като тук червената линия над зелената, тук навсякъде знака би бил отрицателен на този индекс. И ако не се лъжа, изследователски център Тренд, те също имат такива резултати. Спрямо разпространението, ето спрямо основни партии институции 2020 година. Ето ги резултатите. Ето за това говоря пак. Нали, имаме положително, отрицателно, не знам, не мога да преценя. Значи махаме синята линия, която е не знам, не мога да преценя, и търсим разликата между зелената и червената линия. И ако зелената линия над червената, имаме знак плюс. Ако червената е над зелената, имаме знак минус. И всъщност разстоянието между двете показва големината на този индекс. Ето президента. При него виждате, тук ще са положителни. При правителството бяха отрицателни. При съда отрицателни. Също стойности. При прокуратурата отрицателни. При полицията виждате колебаещо се. Ту така,
променя се. При армията изцяло положително, т.е. през целия период положителни, Народната банка като цяло също положителни и така нататък. Така че, виждате омбудсмана, началото е било добре, сега се остават положителни, но разликата вече се стопява между положителни и отрицателни. Но това е идеята на този индекс. Взимат се тези отговори, които са без този отговор в средата. Без отговора не знам, не мога да преценя, колебая се, няма мнение и така нататък. И разбира се, ако са 5 категории, но видяхте през примерите, които разгледахме, че навсякъде са с 3 категории. Рядко има такива изследвания, които е с 5. Ако е с 5, трябва да вземем двете крайни, само че с различно тегло. Най-крайната с тегло единица, по-средната с тегло 1/2. Така че това е по отношение на първия индекс. Виждате, просто се изчислява, още повече, че ни е готово. Директно ние нямаме бройки, директно имаме проценти и просто от единия процент изваждаме другия процент и получаваме крайния резултат. Сега, следващите няколко измерителя, те са свързани вече с парламента и първия от тях е ефективния брой партии. Сега, тук съм го написал и на английски, както Effective Number of Parties, и съм дал също линк към Wikipedia, където вече има формулата. Ето я тук формулата, по която се изчислява. Тук да кажа, не случайно съм го написал в скоби, ефективен брой електорални партии или ефективен брой парламентарни партии. А каква е разликата? Значи и двете се смятат на база на резултатите от изборите, но когато броим електорални партии, ние броим абсолютно всички подадени гласове. Т.е. колко процента от всички подадени гласове взима всяка една от партиите. А когато броим парламентарните партии, взимаме само тези партии, които са попаднали в парламента. Т.е. тези партии, които са преминали прага от 4% и съответно процента им спрямо депутатите. Т.е. в единия случай, когато казваме ефективен брой електорални партии, имаме предвид процента спрямо гласовете, спрямо действителните гласове, а в другия случай имаме предвид процента спрямо местата в парламента, защото знаете, че тези проценти не съвпадат. Първо не съвпадат, защото тези партии, които не минат 4% бариера, не влизат в парламента. И второ, дори всички партии да влизаха в парламента, пак нямаше да съвпадат, защото ако го сметнем процент прямо 240, то би се получило някакво дробно число депутати. Не може да вкараме дробно число, ние вкарваме един депутат, не може да го разделим на парчета. И по тази причина, дори да допуснем, че нямаше избирателен праг и всички партии вкарваха съответния брой депутати спрямо процентите, които са взели от действителните гласове, пак нямаше да има пълно съвпадение на процентите. Но тъй като имаме два различни процента, 1% от действителните гласове и 2% от местата в парламента, затова в единия случай казваме ефективен брой електорални партии, а в другия случай казваме ефективен брой парламентарни партии. Като правило, ефективният брой на електоралните партии е малко по-голям, отколкото на парламентарните. Сега, самата формула е дадена. Това е единица върху сумата от дяловете на всяка една от партиите, повдигната на квадрат. Но тази формула, така зададена, изисква известно обяснение. Защо е такава формулата? Каква е логиката, която стои отзад? За да видим каква е логиката, която стои отзад, нека видим, тук пише едни много интересни неща. Първо пише, че според Лаксо и Тагепера, това са финландци, така съдейки по имената и двамата, а не ни естонец, а другия финландец, да, финландец и естонец, които са измислили тази формула. Обаче, виждате, отгоре пише, че тази формула по същество е еквивалентна на индекса на Херфиндал и Хиршман, който измерва различията в икономиката, на Simpson Diversity Index, индекса на Simpson за измерване на различията,
и съответно на inverse participation ratio в физиката. Значи този индекс на Симпсън се използва в екологията, а този inverse participation ratio се използва в физиката, а индекса на Херфиндъл и Хиршман се използва в икономиката, а индекса на Лакслуита-Гепера се използва в политическите науки. Сега и също пише, че това е inverse Simpson индекс. Аз затова ще активирам този линк и ще отида там, където изобщо се говори за индекса на Симпсън. Ще започнем с индекса на Симпсън. Ето го индекса на Симпсън. Той е просто сумата на относителните дялове. Сега, всичко това е в една секция в Википедия, която се нарича Diversity Index. Тоест, индекс, който измерва различията. Сега, защо се нарича така и защо се мери по този начин? Сега, аз, както казах, ще копирам формулата, но най-напред ще започна с формулата на индекса на Симпсън и ще го копирам тук малко, за да поработим с тази формула. А всъщност, какво имаме тук? Имаме сумата от квадратите на относителните дялове. И тъй като ние мерим различие, обратното на различие е хомогенност. И всъщност, когато ние имаме абсолютна хомогенност, какво означава това? Една абсолютна хомогенност в контекста на партиите, които разглеждаме, би означавало, че има само една партия и всички гласуват за нея. Няма други партии. Или има много партии, но всички гласуват само за една партия. Тоест една партия събира 100% от гласовете. А когато една партия събере 100% от гласовете, това е максималната възможна стойност на хомогенността. Нали? Тогава е най-хомогенна. Другият вариант какъв е? Другият вариант е всички партии да взимат по-равно. Примерно, явяват се 10 партии и всяка партия взима по 10%. Явяват се 15 партии и всяка партия взима по една 15 от гласовете. Тогава би било абсолютно нехомогенно. Или тогава имаме най-голямо различие. И въпросът е какво се случва с този индекс в първия случай и какво се случва във втория случай, за да можем ние да определим неговите граници и да кажем, когато имаме абсолютна хомогенност, каква е стойността на индекса и когато имаме абсолютна нехомогенност, каква е стойността на индекса. Сега, когато имаме абсолютна хомогенност, както казахме, едната партия, все едно коя, взима 100% от гласовете, всички останали взимат 0%. Тоест, как ще изглежда този индекс? Ще изглежда така. 0 на квадрат плюс 0 на квадрат плюс и така нататък плюс 1 на квадрат плюс и така нататък плюс 0 на квадрат. Тоест всички събираеми с изключение на 1 са 0 на квадрат, а това е единица на квадрат. И фактически 0 на квадрат е 0, единица на квадрат е единица или крайният резултат ще бъде единица. Тоест при абсолютна хомогенност ние имаме стойност, която е равна на 1. При абсолютната нехомогенност същата формула ще ни даде следния резултат. Казахме, че при абсолютна нехомогенност всяка група има равен процент. И тъй като тук са написани групите, че са N групи, това какво означава? Означава, че във всяка група ние ще имаме по една N-та част. Една N-та част от всички. Така че аз тук ще напиша една N-та част на квадрат. Нали? И плюс една n-та част на квадрат, плюс, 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 плюс една n-та част на квадрат. Или имаме n на брой пъти, съответно, по една n-та част на квадрат. Или това, ако го направим по-подробно, как ще изглежда, значи тук ще имаме отпред n, а тук ще имаме 1 върху n на квадрат. Нали, тъй като имаме
1 върху n на квадрат. В знаменател, в числител имаме n. В крайния резултат е една n. Така че, когато имаме абсолютна нехомогенност, ще получим този резултат. Така че, при абсолютната нехомогенност ние получаваме долната граница 1 върху n, а съответно при абсолютната хомогенност получаваме горната граница, която е единица. И всъщност какво излиза от тук? Че колкото е по-хомогенно, толкова повече се приближаваме към горната граница. Колкото е по-нехомогенно, толкова повече се приближаваме към долната граница. Така че този индекс, индекса на Симпсън, фактически измерва хомогенност. Ние казахме, че искаме да мерим diversity, т.е. различие. А различието е обратно на хомогенност. Т.е. ние така трябва да преформулираме индекса, че той да започне да се увеличава стойността, когато расте различието. В случая индекса се увеличава стойността, когато расте хомогенността. Иначе казано, индекса става по-голямо като число, когато различието намалява. А когато ние създаваме метрика за нещо, обикновено искаме да е обратното. Нали? Когато нещото, което мерим, расте и числото да расте. Затова, за да стане индекс за различие, трябва да се трансформира по някакъв начин. И единия начин, който се предлага в литературата, това е да се направи така наречения индекс на Джини-Симпсън. Тук се включва и Джини. И индекса на Джини-Симпсън какъв е? Той е единица минус. Единица минус индекса на Симпсън. Сега, това, че слагаме минус, автоматично означава, че обръщаме посоката. Нали? И вече, колкото е по-голяма хомогенността, толкова ще е по-малък индекса. Съответно, колкото е по-голямо различието, толкова индекса ще е по-голям. Тоест, вече този индекс наистина мери различие. И сега да видим какви са пък неговите граници. Границите на индекса на Джини-Симпсън. Тук, като сложим минус, трябва да обърнем и посоката. Така че горната граница ще стане долна. Тоест 1 минус 1, долна граница 0. И съответно горната граница ще бъде пък единица минус 1 върху n. Единица минус 1 върху n, или това ще бъде равно на n минус 1 върху n. Сега, този вече индекс на Джини, при него колкото различието е по-малко, толкова и стойността е по-малка. Колкото различието е по-малко, толкова и стойността е по-голяма. Тоест, когато изобщо липсва различие, индекса на Джини-Симпсън получава стойност 0, нулево различие. А при максимално голямото различие, индекса ще стигне горната си граница, което е n минус 1 върху n. Сега, това е единия начин. Да завъртим индекса на Симпсън, така че вместо да бъде индекс за хомогенност, да стане индекс за различие. Другия начин, разбира се, е да вземем реципрочната му стойност. Да вземем реципрочната му стойност и тогава ще стане единица върху. И това е инвърс Симпсън индекс. Ето го. Единица върху. Сега също можем да преценим какви са му границите. След като взимаме реципрочна стойност, значи отново се променя посоката. Това, което е било горна граница, ще стане долна граница, а това, което е било долна граница, ще стане горна граница. И сега, 1 върху 1 си 1, така че долна граница е единица, а съответно 1 върху n, като му вземем реципрочната стойност, става n. Така че този инвърс Симпсън индекс, той пък е в границите от 1 до n, което дава възможност да бъде интерпретиран, и ето тук ще ви покажа, той е написано за инвърс Симпсън индекс, че може да бъде интерпретирано и да може да бъде използван за измерител на ефективния брой партии. Защо така? Ами защото при абсолютната хомогенност,
т.е. когато 100% от гласовете са само за една партия, то тогава ще имаме стойност единица на индекса на Симпсън или ще имаме стойност единица и на обърнатия, на реципрочния индекс на Симпсън. И тогава казваме, че ефективно имаме една партия. Еми да, то е ясно, че е една партия. И след като 100% от гласовете са подадени за нея, ефективен брой партии е единица. В обратния случай, когато всички партии си разпределят по една ента част от гласовете, реципрочния индекс, инвърс Симпсън индекс, дава N. Тоест, ефективният брой партии е равен на общия брой партии. Ми ясно е, след като всички взимат равен процент и си разпределят гласовете, значи ефективният брой е толкова, колкото те са. Така че, това е причината този измерител да се използва като метрика за ефективния брой партии. И сега ни остава да изчислим стойността на този измерител, ефективния брой партии, от някой от изборите, т.е. или трябва да вземем портала за избори, ако изборите са след 2003, или трябва да вземем математически колектив избори, ако изборите са преди 2001 година. Тук ще остава избора на вас. Кажете, говорим за парламентарни избори в случая, кажете дали искате по-скорошни или искате исторически по-стари и да си изберем някой избор парламентарен, за да изчислим ефективния брой електорални партии и съответно ефективния брой парламентарни партии. Кое бихте искали да направим? На последните избори. Последните. Добре. Тогава да активираме линка, който е за портал за избори в Република България. Ето имаме резултати от парламентарни избори от 2017 година. Така. И ето ги резултатите. Имаме сумарните данни по партии и проценти. А ето тук имаме и разпределението на мандатите. Сега, най-напред аз ще взема резултатите от действителните гласове. Ето е таблицата. Сега тази таблица няма как да я изтеглим като екселски файл. А това, което беше, което гледахме с вас отворени данни, там е по секции, както видяхте. Така че тук за мен най-лесният вариант е просто да я копирам тази партия. Ето така. И тази партия, тази таблица да копирам. И съответно да я пейсна в един Excel. Той ще си отвори един празен Excel, където да сложа пейст. И там да изчислим съответно ефективния брой партии. Така, ето ги процентите. И какво имаме? Действителни гласове. Съответно, чакайте сега малко да я оформя тази табличка. Добре, имаме действителни гласове, само че тук има едни интервали вътре, които пречат, за да се възприеме стойността като число. Така че аз ще ги подменя тези интервали. Те не се виждат, но пречат. Ето, станаха числа. А също така процентите са записани с точка, не с запетайка, така че тук пък трябва да подменя точката с запетая. Ето така. И вече и това станаха числа. Сега недействителните гласове не ни интересуват. Като тук виждате, че сумата е съответно 100%. Сега, тук е хубаво да го сложим general, защото нали, смятаме на база на коефициенти. Във формулата не са проценти. Нали, за да стане проценти, може да се смята и с проценти, само че тук вече в числител няма да е единица, трябва да е 10 000, нали, 100 по 100. А когато е под формата на коефициенти, си остава съответно единица. Затова аз ги трансформирах тези стойности като коефициенти. Ето е контролната сума единица, както трябва да бъде.
И сега какво трябва да направим? Трябва тези стойности да ги повдигнем на втора степен. Малко ще увелича процентите, за да виждате по-добре. А как се повдига на втора степен? Пишем равно, маркираме числото, което искаме да се повдигне на втора и използваме ето този символ в Excel-а, който е над шестицата. Shift 6 и става на втора степен. След това сумираме, т.е. копираме додолу и след това сумираме. И ето получихме този резултат. 0,213. Това по същество е индекса на Симпсън. Както казахме, ние искаме ефективен брой партии, който е реципрочната стойност, т.е. единица делено на индекса на Симпсън и получаваме ефективен брой партии 4,7. Т.е. тук на изборите са се явили 20 партии, липсва номер. Кой номер липсва? Номер 15 липсва. Така че са 20. Последният номер е 21, но тъй като липсва 15, значи 20 партии са се явили на изпита, на изборите, но реално все едно, че са се явили 5. Тоест, ефективният брой партии е 5. Всички останали са прекалено малки. Даже виждате, не е 5, ами е 4,7, т.е. близко до 5. И това, разбира се, много лесно се вижда и като видим бройките. Виждаме ГЕРБ, виждаме БСП, виждаме тук Движение за права и свободи, съответно виждаме Воля и виждаме Обединени патриоти. Така че, реално, наистина така изглежда. Останалите партии са прекалено малки. Взели са прекалено малък брой гласове, респективно прекалено нисък процент от гласовете. Така че, по отношение на последните избори... Да? Между другото, доколкото помня, и колкото е по-голям брой на ефективните партии, толкова по-висока е фрагментацията на парламента. Да, то това е ясно. Защото те са реципрочни. В смисъл, след като индекса на Симпсън мери хомогенност, Inverse Simpson Index мери ефективен брой партии, значи колкото е по-голям ефективният брой партии, толкова неговото реципрочно е по-малко, т.е. хомогенността е по-малка, така че различието е по-голямо. Така че това е абсолютно... И математически е така, и съдържателно е така. Нали? Колкото повече партии, толкова по-голямо е различието. Сега, да направим същото нещо и за парламентарните партии. Нали? Тук намерихме ефективния брой електорални партии. Сега, когато отидем на разпределение по мандати и вече само тези партии, които са влезли в парламента, само тези 5 и пак ще ги изложа в Excel-а, само че като отделен лист. Тук вече можем да изчислим ефективния брой парламентарни партии, като обаче най-напред трябва да изчислим относителния дял. Т.е. най-напред трябва да ги сумираме. Разбира се, сумата е ясна, 240. След това броя на мандатите на всяка партия трябва да го разделим на 240, за да получим съответния относителен дял. Ето така. И сумата трябва да е единица. Добре. И правилно се получи. След което вече тези относителни дялове ги повдигаме на втора степен. Сумираме и взимаме реципрочната стойност. Тоест единица. И тук резултата е 3,4. Тоест, ефективният брой парламентарни партии вече е около 3. Което също е нормално, защото като видим, че имаме ГЕРБ и БСП, които заедно са 2/3 и повече от 2/3, то ясно е, че останалите 3 партии, всъщност тяхното тегло е като още една партия, все едно още една трета партия. Така че реално са 5, но ефективният брой
е 3,4. И това, което ви казах, че винаги ефективният брой електорални партии е по-голям от ефективния брой парламентарни партии, което е нормално. Нормално е именно заради това преразпределяне на гласовете, заради 4% праг и за това, че не всички партии влизат в парламента. Така че това е по отношение на резултата, свързан с ефективния брой партии и този индекс за ефективния брой електорални, респективно парламентарни партии. Следващия индекс, той е в някакъв смисъл свързан с предходния, е индекса на Галахър за диспропорционалност на избирателната система. Както виждате, на английски е малко по-описателно. Отново пише, че това е индекс на Галахър за диспропорционалност. Само, че диспропорционалност между получените гласове и респективно на спечелените места в парламента. Спечелените мандати в парламента. Ето я формулата. Сега ето го тук и в интернет. Нали, директно линк към този индекс на Галахър. Сега, нека най-напред да изчислим индекса, а след това и ще го обясним, нали, защо се получава точно по този начин. Сега, какво означава диспропорционалност? Значи, ние видяхме тук, само че тук, за да си добавя нови колони, ще трябва да намаля процента. Ние видяхме разпределението на гласовете. И разпределението на гласовете дава 100%. Но видяхме и разпределението на мандатите. Значи партия Воля взима 5%. Ето аз ще го напиша къде е Воля. Ето тук Воля. Ще копирам тези 5% на Воля. След това имаме Движение за права и свободи 10,8%. Движение за права и свободи, ето го, 10,8%. После имаме БСП 33,3%. Ето го БСП 33,3%. После имаме политическа партия ГЕРБ 39,6%. Ето го 39,6%. После имаме Обединени патриоти. Ето ги Обединените патриоти 11,3%. Ето ги тези 11,3%. За всички останали пишем 0. Нали, те реално имат 0% от гласовете в парламента. От мандатите, извинявайте, не от гласовете, 0% от мандатите в парламента е за всички останали партии. Така че, ако ние тук мираме, пак ще получим единица. Тоест разпределението, даже ще направя ето така в екселския файл, insert, тук ще напиша действителни гласове. А тук ще напиша пак разпределение, само че мандати. И сега виждате разминаването между двете. Разминаването между дела на действителните гласове и дела на мандатите. Значи, ето Воля. Като гласове има 4,3%. Като мандати има 5%. ДПС като гласове има 9,2% от гласовете, но има 10,8% от мандатите. БСП има 27,9% от гласовете, но има 33,3% от мандатите. Съответно, ГЕРБ има 33% и половина от гласовете, но има 39,6% от мандатите. И Обединените патриоти има 9,3% от гласовете, и съответно имат 11,3% от мандатите. Защо е така? Ами защото останалите партии не влизат,
и техните гласове се преразпределят между тези пет партии, които са преминали прага от 4%. И това поражда диспропорционалност. Тоест имаме едни проценти, които те реално са спечелили на изборите, и други проценти, които те получават от местата в парламента. И този индекс на Галахър измерва точно това. Измерва тази диспропорционалност между едното и другото. Как я измерва? Първо се изчислява разликата между двете, разликата между едните проценти и другите проценти. Сега, ето я тази разлика, но ако тези разлики ги сумираме, получаваме 0. Нали? Защото има едни партии, тези, които са влезли в парламента, които реално процента на мандатите е по-висок, отколкото процента на гласовете. Но всички останали партии обратно. При тях в процента на мандатите е по-нисък, отколкото процента на гласовете, защото те имат 0% от мандатите, а имат все пак някакъв не нулев процент от гласовете. И съответно, ако ги вземем директно изчислени като разлика, тази разлика винаги е 0. Именно за това най-напред трябва да се повдигне на втора степен, а съответно тези втори степени да се сумират и съответно накрая получаваме какво? Формулата беше корен втори, корен втори от тази сума от квадратите, разделена на 2. И получаваме съответно резултат, който е 0,074. Това е индекса на Галахър за диспропорционалност. Сега, как го интерпретираме този индекс? Какво означава 0,74? Отново ще копирам формулата, за да поработим малко с нея. Всъщност, какво имаме тук? Имаме едни отклонения, които сме ги повдигнали на втора степен. Сега стои въпроса обаче, защо сме ги разделили на 2? Защото по-логично е да ги разделим на N, нали, зависимост от това колко са групите. Само какво означава това? Примерно, аз тук бих могъл да го направя, да взема пак корен втори от тази сума, само че да я разделя на 20. Нали, казахме, че партиите са 20, не са 2. И съответно, тогава да получа резултат. И виждате, че този резултат е 0,023. Излиза по-малко число. Ако разделим на 2, разбира се, ще излезе по-голямо число. Но защо така? Значи, този резултат, който получаваме, се нарича средна разлика. Средната разлика е 2,3 процентни пункта. Сега, тук искам да ви обърна внимание на нещо. Тъй като самите величини, които сравняваме, са относителни дялове, респективно проценти, когато получим една абсолютна разлика между проценти, това се нарича процентен пункт. Тоест, разликата в случая е 2,3 процентни пункта. Това е средната разлика между двете. Да кажем, ако нали, гледахме преди малко данни за нагласи, да кажем, ето тук какво е това парламента, сега има 14% одобрение, миналия месец имал 15%, значи разликата е 1 процентен пункт. Разликата не е 1%, а 1 процентен пункт. Абсолютната разлика между две относителни величини се измерва в пунктове. Така че тук може да кажем, че средната разлика е 2,3 процентни пункта. Иначе казано, какъв е смисъла на това? Смисъла е, че тези партии, които печелят проценти, тези пете, които влизат в парламента, те средно са спечелили 2,3 процентни пункта. Те средно са добавили толкова към процентите, които имат от действителните гласове. А всички останали партии, които не влизат в парламента,
те също средно са загубили 2,3% пункта, нали? Защото сумата в крайна сметка трябва да остане 100%. Така че когато едните печелят 2,3% пункта, другите съответно пък ги губят тези 2,3% пункта. Така че това е смисъла тук. Нали? Ето, тук имаме 0,7, 1,6, 5,4, 6 кръгло и 1,9 и осреднено от тези 5 числа се получава 2,3. Толкова средно печелят тези 5 партии, респективно толкова средно губят останалите партии. Сега обаче отново стои въпроса, ако ние вземем средната разлика, какви са границите на тази средна разлика? Колко най-малко може да бъде тази средна разлика? И колко най-много може да бъде тази средна разлика. Нека да видим и горната граница каква е. Сега, колко може да бъде най-малко тази средна разлика? Ами ясно е, че тази средна разлика най-малко може да бъде 0. Нали? Защото ако всички партии влизат в парламента, ако няма избирателен праг, какъвто е процента от действителните гласове, същия ще е процента от местата. И тогава двата процента ще са 0 и съответно долната граница ще стане 0. Сега, каква е най-голямата възможна стойност на тази разлика обаче? Най-голямата възможна стойност на тази разлика ние ще получим в една такава абстрактна, хипотетична ситуация, в която имаме пълно разминаване. Значи нулата е при пълно съвпадение. Колкото имат от гласовете, толкова имат и от мандатите. Абсолютно съвпадение, разлика 0. Сега, кога ще се получи максимално голямата разлика? Максимално голямата разлика ще се получи, когато тук от гласовете една партия вземе 100% от гласовете, всички останали партии вземат 0, а съответно от мандатите обратното, друга партия вземе 100% от гласовете. Нали, разбира се, това е абстракция. Това не може да се случи на практика. Не може на практика една партия да вземе 100% от гласовете, пък друга партия да вземе 100% от мандатите. Но чисто математически тогава се получава най-голямата възможна разлика. И каква ще е тази най-голяма възможна разлика? Ние какво ще имаме? За една част от партиите, без тези двете, за всички останали без тези двете, ние ще имаме съответно разлики, които са 0 минус 0. Тоест, тук ще имаме 0 минус 0 на квадрат, плюс 0 минус 0 на квадрат, плюс и така нататък, плюс за една от партиите, която има 100% от гласовете, тук ще бъде единица минус 0 на квадрат. Нали, пак имаме плюс, пак имаме многоточие. За другата партия, която има 100% от мандатите, при нея ще бъде 0 минус 1 на квадрат. И продължавайки нататък, за всички останали партии, отново ще имаме 0 минус 0. Така че за една от партиите резултата ще е 1 минус 0, за другата партия ще е 0 минус 1, за всички останали ще е 0 минус 0. Сега, 0 минус 0 е 0, на квадрат е 0. 1 минус 0 е единица, на квадрат е единица, 0 минус 1 е минус 1, на квадрат е пак плюс 1. Така че ще имаме много нули и две единици. И всъщност получаваме резултат, който е корен втори от 2 върху n. И всъщност теоретичната горна граница на този, на средната разлика, тя е 2 върху n. И тогава се прави една операция, която се нарича нормиране. За да нямаме такава граница, която да зависи от n, ние разделяме трите страни на това равенство на горната му граница.
И когато разделим трите страни на това равенство на горната му граница, какво ще се получи? Значи 0, на каквото и да го разделим, ще остане 0. Средната разлика, като се раздели на корен от 2 върху n, това n веднъж ще го има в числител, веднъж ще го има в знаменател, то ще изчезне и ще остане отдолу само 2. А горната граница, разделена сама на себе си, дава единица. И всъщност ние получихме по този начин индекса на Галахър. Тоест индекса на Галахър е нормираната средна разлика. А тоест това вече е едно число, което от 0 до 1. И тук лесно може да преценим неговата големина. Ако го умножим по 100, вече ще получим разликата в проценти. Нали, пак казвам, 2,3 е средната разлика, измерена в процентни пунктове, а 7,4 е средната разлика, но вече измерена в проценти. Така че разликата между разпределението на действителните гласове и разпределението на мандатите е 7,4%. Като имаме предвид, че индекса от 0 до 100, когато е в проценти, или от 0 до 1, то 7,4% е една доста ниска стойност, така че тук имаме ниска диспропорционалност. Тоест нашия праг от 4% не поражда такава висока диспропорционалност. И разбира се, от тук нататък, колкото по-висок е прага, толкова по-голяма диспропорционалност би имало. Значи, ако си представим, че нашия праг не е 4%, а е 10%, това означава, че Обединените патриоти няма да влязат в парламента и съответно Движение за права и свободи също няма да влезе в парламента и също и Воля няма да влезе в парламента. Тоест остават само БСП и ГЕРБ, което засилва диспропорционалността. Тоест те ще имат по-високи проценти от мандатите, отколкото са им процентите от действителните гласове. Нали, ако кажем, че прага е 6%, да кажем, тогава само Воля ще отпадне, ДПС и съответно Обединени патриоти ще влязат, което пак е по-висока диспропорционалност спрямо сегашната, но по-ниска, отколкото при праг от 10%. Така че, колкото е по-висок изборния праг, толкова е по-висока и съответно тази диспропорционалност. Сега, тази ситуация, когато имаме 0, нали, ние видяхме току-що, че единицата е абстракция. Нали, единицата е нещо, горната граница имам предвид, което не може да се случи на практика. Нали, на практика това е съдържателно невъзможно. То математически е така, ама съдържателно невъзможно. Нали, съдържателно невъзможно ГЕРБ да спечели 100%, пък всички места в парламента да са за БСП. Нали, няма как да стане това. Но така или иначе формалната математическа горна граница е единица, макар че съдържателно е невъзможна. Сега долната граница формално математически е 0, но тя също е съдържателно невъзможна. Защото какво означава да няма прагове? Закона да не казва, нали, закона казва в момента 4%. Само че може закона да не дава праг. Примерно знаете, че за Европарламента няма праг, формално заложен в закон. Но въпреки всичко реално има праг, защото това се ограничава от броя на местата. Тоест в българския парламент, да допуснем, че закона не слагаше този 4% праг, ние все пак бихме имали, този праг е 1 делено на 240. Или умножено по 100, за да стане в проценти, 0,4% би бил този праг. Нали? Защото всяка партия, която има по-малко от 0,4%, тя няма достатъчно гласове за едно място. Нали? 4% от 240 ни дава едно депутатско място. И всеки, който има 0,4% от 240 ни дава едно депутатско място. Всеки, който има по-малко от това, той не може да вкара депутат. Така че дори в закона да не е разписан праг, този праг е определен от
броя на местата. Примерно България за евроизборите прага беше 5,88%. Тоест, ако разделим 100 делено на 5,88, получаваме 17. Защо? Ами защото България има 17 евродепутатски места. И когато една партия трябва да вкара в парламента един евродепутат, тя трябва да има поне 5,88% от гласовете. Ако има по-малко, не стигат за едно място. Така че дори, пак казвам, дори в законодателството да няма изрично разписан праг, то реално има. И този праг се определя като реципрочната стойност на броя на местата, за които се съравновават съответните партии. Именно за това нулата също е абстракция. Така че тук в случая и единицата е абстракция, и нулата е абстракция. Но все пак те ни задават най-крайните възможни стойности. Нали, ясно е, че не може да бъде отрицателно число. Ясно е, че не може да бъде стойност над единица. Нали, не е възможно. Макар че съдържателно нулата и единицата също са на практика невъзможни, ако и математически да са възможни. Така че това е коментара, но всъщност това, че в България диспропорционалността е 7,4, означава, че е доста ниска. И ясно е, че нямаме много висока диспропорционалност на избирателната система. Така, добре. И да преминем нататък към следващия индекс. Следващия индекс е индекса на Педерсен за електорална волатилност. Сега, ето го, пак ще кликна линка, защото тук също има един пример, който е много характерен и важен. Значи, тук имаме три партии, които се състезават помежду си. И имаме два поредни избора. Волатилност означава промяна във времето в резултатите на партиите. И какво имаме тук? Тази партия, която е обозначена с синьо, тя има 65% и на едните избори, и на следващите избори. Т.е. при нея промяната е 0. Съответно, оранжевата партия губи 10% пункта. И тя имала 25%. На първите избори, на вторите избори вече има 15%, т.е. тя губи 10% пункта. А съответно, пък другата партия, тя печели 10%. Нали, тъй като сумата трябва да е 100%. Нали, на първите избори сумата от процентите е 100, на вторите избори сумата от процентите също е 100. Сумарно всички загуби са равни на всички печалби. Нали, колкото губят едните, толкова печелят другите. Ние това го видяхме в друг смисъл, но подобно. Ето тук, когато изчислявахме диспропорционалността, нали, тези, които печелят по-голям процент мандати, тяхната сумарна печалба е равна на сумарната загуба на другите. Съответно, тук е същото. Ако един печели, то е за сметка на това, че друг е загубил. Така че сумарната печалба е равна на сумарната загуба. И всъщност тук не е дадена формулата, но тя формулата е лесна. Взима се периода Т сега, т.е. сегашния период, спрямо Т-1, спрямо предходните избори. Тази разлика се взима по абсолютна стойност. Сумират се всички разлики и се дели на 2. Защо се дели на 2? Ами защото, пак казвам, това, което едните печелят, другите го губят. Така че ако ние не разделим на 2, ние все едно ще съберем и печалба и загуба. Когато разделим на 2, ние получаваме размера на печалбата или респективно размера на загубата. Така че в случая минус 10 по абсолютна стойност е плюс 10, плюс 10 по абсолютна стойност е плюс 10, събираме 0 плюс 10 е 10, плюс още 10 става 20, 20 делено на 2 е 10. Тоест средната печалба, респективно средната загуба е 10. Едните печелят 10% пункта, нали? Другите губят 10% пункта, защото каквото са спечелили едните, това са загубили другите.
Сега, и това можем да го видим по данните за нашите избори. Сега аз тук ще отворя още един допълнителен лист. И ето сега да кажем, вземаме, даже може на този лист да работим, нали, вземаме процентите, това беше 2017. Това са ни процентите. Воля, Движение за права и свободи, БСП, ГЕРБ, Обединени патриоти. Сега да видим на предходните парламентарни избори какво е било. Само да ги намеря къде са. Ето ги тук. Значи 2017. Резултатите 2017. Само че моя грешката, ще ви кажа какво обърках. Тук става въпрос не за проценти от местата, а става въпрос за проценти от гласовете. Виждате, тук пише voters who change their votes. Тоест не колко места са спечелили и са загубили, а колко избиратели са спечелили или са загубили. Така че наистина трябва да бъде отделен лист. Сега и да вземем вече предходните парламентарни избори. Т.е. да се върна още едно назад. Ние гледахме 2017 година. Президент, вице-президент, национален референдум, местни избори, национален референдум. Резултати 2014. Ето ги, предходните са 2014. Сега обаче трябва да направим един следното нещо. Трябва всички партии, които не са съществували и са различни, да ги вкараме в графата друго. Тоест, от една страна ще имаме резултатите. Резултатите 2017, ще имаме резултатите 2014, но трябва да гледаме само партиите, които ги има и двата пъти. Партиите, които са се запазили в тези, в рамките на тези години. Така че, ето тук, ето ги действителните гласове. И какво виждаме? Аз ви предлагам, за да е по-лесно, да го направим с основните партии. Тоест, имаме 2000 и съответно 17-та година най-водещата партия ГЕРБ. Така че пишем политическа партия ГЕРБ и виждаме какви са нейните проценти. Значи има 33% и половина. Съответно гледаме политическа партия ГЕРБ колко процента има в 2014 година, ето, 32,67 са и процентите, така че пишем 0,3267. Така, т.е. ГЕРБ печели. 2017 има повече, отколкото 2014. На второ място е било БСП за България, 27,93. Така че най-напред пишем, опа, това трябва да дойде тук, а тук трябва да напишем БСП за България. Сега, БСП за България е интересен случай, защото те винаги са някакви коалиции. Коалиция за България, БСП за България, ние не знаем какви са членовете на коалицията, но обикновено, щом БСП участва, смятаме, че нали, това е най-голямата партия и че това е резултата. Сега, къде ни е БСП за България? БСП Лява България се е казвало тогава. 15,4%. Значи 0,154. Тоест БСП също печели доста. След това на трето място би трябвало да е ДПС или в случая кои са патриотите са малко повече. Сега, проблема на Обединените патриоти е, че 2014-та те не са били Обединени патриоти. Нали, няма такова нещо като Обединени патриоти.
Има патриотичен фронт на СФБ, НФСБ и ВМРО. Отделно обаче има атака. Така че това, което бихме могли да направим, е да сумираме процентите. Значи 7,28 за НФСБ и ВМРО и още 4,52 за атака. Сега, не е много ясно дали това е коректно. Не е много ясно дали ако се явяват по-отделно и ако се явяват заедно, ако се явяват заедно, ще получат сумата от процентите си. Нали, не е ясно дали има такъв кумулативен ефект, защото е възможно, чакайте да го напиша тук колко го сметнах, да не го забравим, 11,8, значи 0,118, защото може да има кумулативен положителен ефект. Тоест, обединявайки се, да станат по-силни и да вземат повече гласове, отколкото иначе биха могли да вземат по-отделно, но е възможно да има и кумулативен отрицателен ефект. Тоест, възможно е, обединявайки се, да загубят гласове, защото всъщност това, което ще се случи, е, че ще се появят някакви вътрешни противоречия. Тоест, би могло да има хора, които, примерно, биха гласували за НФСБ, но никога за нищо на света не биха гласували за Атака. И когато НФСБ и Атака се съберат в една обща формация, те ще кажат, не, няма да гласувам. След като се коалираха с Атака, за мен това вече не е приемливо и аз няма да гласувам за тях. Така че не можем да кажем, че ако ние съберем процентите, които те са получили по-отделно, ако те се явяваха заедно, биха получили същия процент. Нали? Това е чиста спекулация, но в случая го правим само от гледна точка на примера. Нали? За този пример, да кажем, сумираме и получаваме 11,8%. Сега, ДПС казахме. ДПС обикновено винаги е такъв участник. Добре, слагаме и ДПС. Съответно, тук ДПС има 9,24%, а на предходните избори ДПС е имало 14,84%. 0,1484. Значи виждате пък ДПС губи гласове. Така че Обединени патриоти губят, ДПС губи, БСП печели и ГЕРБ печели. Сега, можем да продължим да си играем, да търсим партии, които са били едни и същи. Сигурно си има и други партии, които са били едни и същи. Само, че това би ни отнело много време да го направим. Както знаете, ние винаги сме ограничени във времето. Затова аз просто ще напиша друга. Ще напиша друга партия. И сложа така, че сумата да е 100%. Тоест тук, когато искаме да се изчисли сума, ще сложим процентите, така че да имаме 100%. Така че тук ще имаме 0,1998. Ето, стана 1. Сумата е единица или 100%. А тук ще имаме съответно 0,2529. Така че ГЕРБ печели, БСП печели, Обединени патриоти губят, съответно Движение за права и свободи губят и другите партии също губят. И всъщност какво трябва да направим? Да изчислим разликата от двете. Значи кой какво печели, кой какво губи. ГЕРБ е спечелило 0,9%. Съответно БСП е спечелило, само че тук е 0,9 пункта, не процента, 0,9 пункта е печалбата на ГЕРБ, 12 пункта и половина е печалбата на БСП, съответно на Обединени патриоти загубата е 2 пункта и половина, на ДПС загубата е 5,6 пункта, а на другите партии сумарно загубата е 5,3 пункта. Сега, ако тук сумираме, ще получим 0, ясно е. Това, което едните го печелят, другите го губят. И по тази причина съответно получаваме като крайен резултат 0, след което трябва да вземем абсолютната стойност. Абсолютната стойност на всяко от тях. Трябва тези абсолютни стойности да ги сумираме
и съответно трябва тази сума да я разделим на 2. Тоест 13,4 пункта е промяната. Тези, които печелят, сумарно печелят 13,4 пункта. Тези, които губят, сумарно губят 13,4 пункта. Сега, разбира се, тук нашето изчисление само за примера, то не е много точно, защото фактически този резултат е сумата на всички положителни разлики или респективно сумата на всички отрицателни разлики. Ако в партии други ние ги бяхме написали, примерно това дром, ако се среща пак, ние можеше за него да получим или положителен, или отрицателен резултат. И тогава вече щяхме да имаме друг крайен резултат, различен от този, който в момента имаме. Представете си, че някои от тези партии, коя партия, може би АБВ, а тук има 1,59%, дали на предходните избори имало АБВ? Ето, има. Тя имала 14,5%. Тоест, тя губи. Тук ще се появи един минус за АБВ. Този минус за другите ще намалее, защото ние изваждаме АБВ от там. Ако някоя от другите партии, която има и в един и в другия случай се появи с плюс, то тогава минуса пък ще трябва да се увеличи, за да компенсира този плюс. Но когато появи този плюс, той ще се прибави към тия 13,4. И тогава ще стане по-висок процент. Така че, за да получим точен резултат, би трябвало много внимателно да ги прегледаме всички и да видим кои се повтарят. И само тези, които не се повтарят, само за тях да кажем друго. Нали? Само те, които са различни при един и при други избор, само те да влязат в графата друго. Всички обаче, които се повтарят, трябва да бъдат изброени, защото тук сумарно излезе минус за друго, но този минус може да бъде сума от много минуси, които да дават сумарен минус, а може да бъде сума и от минуси и от плюсове. Нали? И съответно тези плюсове, ако има такива партии, които ние тук сме ги обединили механично в друго, които печелят, имат по-висок процент 2017 спрямо 2014, тогава и съответно този индекс на Педерсен за електорална волатилност, той ще се увеличи. Така че в случая това го мислите само като гледна точка на примера, за да може да ни се получи примера сравнително бързо. Това не го мислете като съвсем точен краен резултат. Разбира се, тъй като другите партии са малки, те имат ниски проценти, съответно и разликите ще са малки, съответно приноса им към общия резултат ще е малък, така че те едва ли ще добавят нещо значително. Примерно както е 0,13, не очакваме да стане 0,20 или 0,25 или 0,30, но очакваме, примерно, може да отиде към 0,14, 0,14,5, 0,145, примерно. Такова нещо може да се случи. Малки корекции спрямо това число са възможни. Нали, пак казвам, това показва общо колко печелят тези, които печелят, и съответно колко общо губят тези, които губят. Това е смисъла на този индекс на Педерсен за електорална волатилност. И сега с това изчерпваме тези метрики, за които исках да си поговорим. Сега най-напред, вие по тези метрики въпроси имате ли? Дали ще представите тези файлове, върху които в момента работим? Абсолютно да, всичко ще ви представя. Значи всичките Word-овски документи, които правя на PDF и ги качвам, но ще ви кача екселския файл, само че малко ще го оформя. Няма да го качвам в този вид, а малко тук ще му напиша колоните. Какво е в едната колона, какво е в другата, за да може лесно да се ориентирате какво сме изчислявали, защото
като са наименовани колоните, като тук просто има някакви числа, някак си малко се губи смисъла, така че ще го оформя файла да изглежда по-човешки и ще го кача също в модул. Така, други въпроси? Добре, аз тогава имам един въпрос към Диани, за който си спомням, че беше завършил политология като бакалавърска степен. Нещо важно да пропускам? Някоя метрика, която вие сте учили, пък тук не сме казали? За случая не. Не, добре. Ами хубаво. Бакалавърска политология, много, много е по-вероятно аз да забравям или бъркам нещо, отколкото вие. Ами добре, тогава, след като нямате въпроси, сега пък ще направим почивката 5 минути по-рано. Сега е 3.25, трябваше в и половина да излезем, но пак ще е 15 минути почивката, така че до без 20. Аз междувременно спирам всичко.